Май, искаш ли Санта? Не. Защо? Искаш ли Тойс? Искаш ли подарък? Много даеш, тати. Айде отидем да никога по дървото, Мая. На дървото. Санта дойде. Санта дойде. Санта, мама. Аз отивам да ти взема подаръка. Там, при елката. Ти, Майо, айде ти да го вземеш твой подарък. И що? Страх ли го има? Страх? Айде по дървото да видим какво Айде да видим какво е. под телхичката. Аз отивам. Айде ние всички отиваме, Майо. Да ти взема подаръка. Аз ще играя с него. Да играе бабата, е? Айде, ела да видим Айде какво ти да има там. играеш. Ой, Санта дойде, Санта! Майя, Санта. Моля, айде ела, дай ръчичка. Ама има играчки. А какво Баба иска? отива да играе там. Баба отива да играе. Да играе бабата, е? Айде, Павел отива. Павел отива. Павел да отива, тъй. Тати, айде, тати, ти отивай. Айде, тати отива. Айде, дай ръчичка. Дай nama dos. Дай да видим какво има там. Another stone, Mama. А? Another two. Айде, отиваме. Айде. Айде. No, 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 no. Иска